Здравейте, градинари! Днес ще берем сливи. Заповядайте да видим къде каква реколта има. Само да нащупа камерата с кошницата. В нашата градина имаме две сливи. Това е тази, която е по-нависочко в градината. Съответно, има някакви плодчета, но не кой знае колко. Някак си опадаха тази година, още на зелено. Иначе са хубави сливки, така по-едрички. Чакай, не на вас, а на оператора ще си да смачка една страхотна слива. И така, днес ще брулим сливата. Аз видях, че майка ми направи нещо ето такова. Една право в кошницата. Сливите обикновено са озрели към края на август и началото на септември. Тук сме точно в норматив. Не са съвсем озрели, но са много сочни и сладки в момента. Ой, доматите ли ще обрулиш? Да, и на това ще му дойде времето. Доста е сухо, май. Сухо, каквото така. Добре, да видим и другата слива, която е по-надолу. Тя е по-добре, повече е родила. Още една сливка, чак тук се е дотъркалила. Имаме и ябълки. Едната много е родила, едната изобщо. Тази дето изобщо по миналата година беше родила. Да, тя... Още преди да... И като и паднаха листата, останаха само ябълки. Преди да си купи място, беше пълна с... Ето е другата сливка. Тук се виждат, дори не е нужно да ги търсим сливите под листата. Супер, ще ги оберем. Ще ги дообрулиме и ще си направим нещо. Сладко. Сладко задължително тези дни ще правим. Ушав. Чак толкова може би няма да имаме материал, но ще направим каквото можем. Така, виж, аз тук събрах от земята тези, които са по-изгнилите. Тук в кофата ще ги слагаме, те от дървото ще паднат такива изгнили. Те ще са за ракията те са за на кофата, баща ти, добре. А хубавите са за кошница. Чудесно. Нали? Да. Ние си въросахме дръвчетата, между другото, края на ноември и после началото на март. Да, така беше. И няма много червиви. Не сме ги пръскали обаче с бортолезов разтвор. Така. Добре, а сега ще... Виж как капат. Ако ще раздрусваме дървото... Чакай само да ги прибера, и ще раздрусваме, за да не се уместим да ги натъпкаме. Тате, какво е това? Сиви сливи. А защо са червени? Защото са зелени. Да. Ето. Има, намери зелена. Почти зелена. Зелена, която е червена. Да. Яко. Няма проблем. Стават... На ракия. Не, тази ще стане на сладко точно. Така, с кръстени ръце е най-хубаво, гледай. Сега ще видиш, тук има и тояшки. Да, тояшки, да. Хайде, сега ще те брулим. Айде, давай. Аз толкова ме радя да бруляме на сливата. Айде, брулим сливата. Жабата. Къде? Е тук, а не слива пак. Слива, бе. Боже, толкова иска да видя тази жаба. Ще дойде. И сега? Слива. На 3. Добре. Айде да ти съберем и после ще брулим още. Ай. Защото има. Дори някои, ако са по-мекички, пак ги слагай в кошницата, стига да няма дупки. Абсолютно. Ако имат нещо дупки или нещо загнило, в кофата. А те ето ги настъпвам какво? В кофата. Добре. Знаеш колко много настъпи. Много обичам сливи, те са много вкусни, а доколкото знам са и полезни.
Мисля, че за сърцето са полезни и за стомах. А пък иначе самото дърво е такова медоносно. Пролет пчелите са доволни, като цъфти дървото. Само да не объркам съдовете. Виж колко се бърз, направо супер. Много се пъргав. С по-големи ръце. Като прасе се направи. Ябълката още 2-3 седмици и нея ще оберем. Да, има уси много. Това всичко е за ракия ли тук? Ето да не ходиш на там. Като малка това нещо ми се струваше, че трябва с дни едва ли не. Като отидем някъде да събираме плодове, много ми беше досадно. Нали? Да, бе. Не, мене така. Ама гледай колко бързо всъщност. Защо така? Вика да обереме черницата, да обереме това, да обереме череща и аз се побърквам. Викам, да не го обереме. Защото скучно ни е било тогава. Абсолютно, да. Да. Имаме интересно. Аз си представя тук 10 буркана сладко. Ракийки. Някакви ракийки там, да. Аз ще излезна като някой пияница. Абсолютно. Колко пъти споменах тази дума, трябва да сложим и кръстчето. 12 Да. плюс. 12 плюс за ракия е малко. Така ли? Не знам. 25 плюс нещо такова. Да бруля ли? Брули! Да. Ти обрулил съседния двор паднах. Така ли? И па така. Тъкмо ще ходим на гости на съседи. Абсолютно. Сливи за смет също може да разкажеш приказката. Или сливи с мед също е хубаво, Йорко. Защо не пробваш сега ти да я друснеш? Може да падне повече. Добре. Или ти лесните ги умощи. Ама хубавото е, че имаме повече здрави сливи, отколкото изгнили и сърви. Виж? Те падат и тук при кейла, нали? Виждаш? При кейла също. Абе, то е кейл. Понеже имаме страшно много кейл. Искаш ли да си направим чипс от кейл? Айде. Айде, след малко. Но това е насач. Насача, ама това ще го заснеме. Добре, хубаво. Сега ти ще седиш под дървото, аз ще бруя сливи или? Чакай, махам. Добре. Само секунда. Оплаших от една трева, помислих, че е гигантски червен. Така. Ти ги броиш по-добре. Ама ела от тази страна, виж, едно толкова. Не. Ти не съседния двор, съседното село отидаш. Още пак. Ай. Бабла. Леле, добре. Да, но виж, че все по-само хубави падат вече. Този път, да. Изгнилите паднаха. Този път трябва внимателно да се ходи. И то и за подхлъзване. Няма да е много разкошно. Да се подхлъзнем на сливова кора. Ние го можем. Силно. То става много тежка тази кошница. Я гледай какво става. Ето тук за тебе е хубавата партида. Нагоре има. Добре брули сливата. Виж колко много. Опита си опит. От моето брулене 2 шепи. Кой си може. Това е. Да, виж. Виждаш ли? Там между лехите няма. Сега ето тук има. Виждаш ли? Къде? Над и добре да е, над Саша. лехите и тук. Хубаво. Айде. Трета серия. Тук 10 кила. Повече? Не ще и тази някакви. Ами дай, виж едно тук, като го погледнеш, там слънцето ти пречи, ама над лехите, Да. над кейла има Над много. кейла, да. По главата. Ясно. Много са хубави сливките. Добре. Показа ли? Не, фукам се за сливки. Ами то трябва още кошници, знаеш ли?
Аз пък не очаквах такова нещо. Тук сме обрудили някакви чушки. Много. Аз не очаквах, че там ще падна толкова много. По-скоро в хела. Тази слива, знаеш ли, че не е раждала от 5-6 години? Ти искаше да нямаме сливи в двора, помниш ли? Че искаше да нямаме сливи. Не, защото аз обичам сливи. Мисълта ми е, че това е първата година доста време, когато ражда. Да. Винаги някакви слани ябълките раждат и двете сливи не раждат. Някакви слани късни ги... Ми дадено, нали, варосването точно това прави малко забавя цъфтежа. Точно. Значи варосването късно на пролет и... т.е. рано на пролет и много късна есен, 2 пъти годината варосване, казва, че забавят цъфтежа с около 2-3 седмици, което явно това спаси сливата тази година. Да. Последно брулене? Ами много малко има. Ако искаш тръсни да видим дали ще падне още нещо. Ако искаш си ги тръсне друга седмица, си ги създавя пък от тези си направим. Да, ще сложим масичката тук и ще ги хапне. Точно така. Ами ето не е зле. Тя не е супер голяма слива. Виж колко много здрави сливи имаме. Абсолютно. Рафирата няма и на дъното. Колко време, защото те са по-презрели. Какво падна от това дървче? Да, не е зле. Да. Виж колко малко имаме, вижте. Малко развалени сливки. Да. А вчера, като откъснахме някакви, така седиме по сливата, си сложихме масичката и столчетата и седиме по сливата и си откъснахме няколко. И аз всичките, които аз откъснах, всичките, 3, разбира, бяха червиви. А после Албена набра 7-8 и всичките, които ги откъсна, нямаха едно червиче. Да, само на външен вид ми е достатъчно да разбера, че са готини. Много ги разбирам. Отивам да се похваля на майка ми, каква реколта имаме. Да? Майка? Ела да видиш колко сливи набрахме от едното дръвче там. От горното ли? От долното. Браво! Браво! И лошите са само на дъното на кофата малко се събраха. Гле. Супер, нали? Да. Ех, сега ще правим компот и сладка. То не е толкова много, да, ама е супер. Много съм доволна. Така, ето ги сливите. Една част от тях. Ще им изчиста костилките. Ще ги резна на две, ще им изчиста костилките. Предупредихте за стола, че не е както трябва. Я двойна. Майко, гледай. Да, супер са, много хубави сливи. Аз мога ли да ям през това време? Абе той я ще ям. Ето тук тая чиния да я напълним, другото ще го изядем. Аха. Това ще е сладко от сини сливи, само от сини сливи. На килограм сини сливи, килограм захар и в фурната на ниска степен се пече много часове. На майка ми на фурната е на едно за около 4 часа. А пък от другите ще направим с орехова ядка, ма не си взехме орехи. Аз като го правих това миналата година, не ги стерилизирах, направо, обаче в тенджерата нарязвам ги наситно, килограм сливи, килограм захар и както са врели ги разбъркам ги хубаво в тенджера, докато се сгъсти и както са врели слагам ги бурканчетата догоре, затягам хубаво бурканчето и го обръщам и не ги стерилизирам после. Ами то, понеже е вряла самата течност и е гъста, то се стерилизира и се вакуумира по-скоро. Ами на мен много ми се иска това да си го направим с орехчето вътре, с ореховата ядка. Да, и аз слагах орехова ядка отгоре. Това ще се цепнат и вътре ореховата ядка. Вътре? И така цели? Да, така се пече. Ти да видиш. Засипва се отгоре с захар и така се изпича. Аз даже днеска го видях във Фейсбук. Рецепт. И така, хора, стискайте палци да направим нещо хубаво от тези хубави сини сливи. И
Ако ви е харесал клипа, може да се абонирате за нас, да гласувате с палец нагоре и ще ви чакаме отново. От нас довиждане и до нови срещи. До нови срещи!